Здравейте, хора! Този клип ще го направя 50 факти за момичетата и 50 факти за... Всъщност няма да са толкова, но все пак ще съм към 20. Поне. Някъде да. Аз не ги броя. Значи, първи за момчета. Добре. Избягвайте момичетата и се подходят. И момичетата да не се доближават също до момчетата. Това си е факт. Освен ако не са гади. Не се харесват. Ох, вече малко ме срам, че аз нямам гади. Абе, кой ми покажа? Значи, един факт за момчетата, един факт, добре. Сега сме втори факт за момчетата. Избягвайте алкохола. Да не станете като баща ми. Ето го и него как се маскира имечко. Хей, мой име, бе! Хей, мо! Какво? Оле! Обичам да пия. Хочеш сега хубаво? Вкусно. Ето го и сина ми. Видяхте ли баща ми, бе? Ма избяга някъде. Не бях ти лудия човек. Казах ви, че всички възрастни са луди. Това беше факт номер 2 за момчетата. Ето е много момичетата. Също да избягват алкохола, защото да не станат като шишманка. Тя в момента са престроя, че не пия алкохола, ама нали са... Здравейте, ба! Прикривах, че не пия бира, май, ба! Бира, хаде! Хаде! Биричка, бе! Биричка, бе! Вкусната бира. Бързо да фейквам, че то са доли, знаете. Виждали ли сте шишманка? Случайно? Няма значение, нямам време, така че трябва да позабързам нещата. Добре, трети факт за момчетата. Винаги носете шапки, защото те са готини с козирка. Знаете? Добре, това ще е факт. Ето го и трети факт за момичетата. Винаги слагате червило, защото ако някое момче дойде и знаете какво трябва да направите, ако го хапи гърняста змия, да изполучите отровата. Знаете откъде? Винаги носете червилото, спешен случай. Добре, трети факт.